Електронното инженерство преобразява света ни ежедневно. Инженерите по електроника са връзката от компютърната техника до комуникациите, от здравеопазването до мониторинга на околната среда. Все по-нарастващите изисквания за иновации изискват знаещи, високо квалифицирани специалисти, които са професионалисти в създаването на ново поколение електроника. Ние тук правим интегрални схеми, фотоматрици за индустриално приложение и в момента се радвам, че мога да работя с нови студенти, с свежи мозъци, млади хора, също завършили Русенския университет, също специално с електроника. Мястото на специалността електроника в съвременния бит е навсякъде. Приложенията – безгранични. В наши дни електрониката е навлязла в много сфери на нашето ежедневие. Можем да срещнем електроника в абсолютно всяко едно изделие в нашия бит. Обучавайки се по специалност електроника, вие ще развиете лични и професионални компетентности, творческо мислене и увереност за своята професионална реализация. Миналата година завърших своята бакалавърска степен и в момента продължавам да се развивам в тази насока. Изборът ми относно това да избера Русенския университет се крепи, че съм се родил в град Русе и съм завършил своето средно образование тук и имам своята среда. Работя като хардуерен инженер в развойния център на немска компания за автомобилна електроника в София. Компанията се казва Berchela Thermocontrol или още BHTC. Избрах да уча в Русенския университет поради две причини. Първо съм роден в Русе и второ баща ми е завършил същия университет, същия факултет ЕА. Работя като експерт хидроакустика в държавно предприятие Пристанищна инфраструктура, ръководство на корабния трафик. Избрах да уча в Русенския университет поради няколко причини. Първо, високия професионализъм на преподавателите. Второ, добрата материална база като софтуер и хардуер. И трето, възможност за следдипломна квалификация, като в момента съм докторант в катедра електроника. С увеличения избор на модерни съвременни модули, по време на обучението ще имате възможност да общувате с водещи изследователи в областта на електрониката и да работите с нови технологии в реални производствени условия. Гъвкавият учебен план ви предлага възможност да станете специалисти по електроника, като изберете свой собствен път на развитие през бакалавърска, магистърска и докторска степен. По време на вашето обучение ще бъдете изцяло подкрепени от преподавателите на катедра електроника. Специалност електроника е вашата врата за бъдещето. Очакваме ви! Кандидатствайте онлайн на сайта на Русенския университет.